Excellent. Скъпи приятели, колеги, добре дошли на моя концерт, т.е. не е моята на ансамбъл, но посветен на някаква годишнина. Това беше Родопската суита. Само с две думи искам да ви кажа каква беше целта, когато с Стефан Йорданов, нашия хореограф, решихме да я правим. Да покажем на, не само на България, но на света най-хубавите родопски песни. Те бяха 16 на броя, ако ги броихте. И не само това, но да покажем, че в родопите не само так две четвърти, но има освен и ръчениците и дайчевото и 9/8, имаше и смесени размери, които също бяха в стила. И аз мисля, че с хореографията и с музиката се плетохме и влезахме така в сърцевината, в душевността на родопчанина. Уважаеми колеги, студенти, приятели и гости, изключително поласкана съм от поканата да представя пред вас от името на Рада Славинска, която е автор на следващите слова по повод днешния концерт, 75 годишния юбилей на един от най-обичаните от студенти преподаватели и един от най-усмихнатите позитивни колеги, а именно професор академик Милчо Василев. Слънчевата му природа, ведрия характер, свежите идеи, нескончаемата работоспособност, емоционалната експлозивност, характерният композиционен почерк, безпределната преданост към българския фолклор, към катедра музикален фолклор, на Академия за музикално-танцово и изобразително изкуство, това са само няколко штрихи от образа му. Образ утвърден, познат и обичан от поколения. За да стигнем до днешния ден, вододелът между първите три четвърти от неговия век и предстоящите 7-8 и разбира се, да е жив и здрав да посрещнем заедно и любимите му 15-8 в истинско творческо красно крещендо и наситеност хармония. На 2-3 тази година професор Милчо Василев стана на 75 години. Юбилеите обикновено са повод за осмисляне, анализиране, припомняне на събития, опит да се обобщят цели периоди от живота на човек. Какво знаем за Милчо Василев? Вече 50 випуска възпитаници на катедра музикален фолклор са се докоснали до диригентската му харизматичност, до онова трудно формулируемо излъчване, което заразява, карате да даваш повече и повече, водите и те убеждава. Вече 50 випуска познават преподавателската му нестандартност и умение да задържа вниманието и интереса на аудиторията. Вече 50 випуска са изпълнявали негова музика и познават, че собствения си опит, композиторските му идеи и реализации. Но сякаш онова, което остава истински незабравимо за неговите студенти, са несекващата продуктивност, дълбокият професионализъм, вечният му оптимизъм, неслизащата от лицето му усмивка, готовността да се втурне заедно, ентусиазирано във всяко музикално начинание и обичта му към студентите. В репертуара на различните фолклорни състави остават вече като класика пиесите, музикални диалози, на кайвали, трите пъти, десетте пиеси за народен оркестър, създадени в периода от 1986 до 1998 година, концертино за пиано и народен оркестър, концерта за кларинет и народен оркестър, две произведения, останали до сега единствените в музикалната ни история за класически солов инструмент със съпровод на народен оркестър.
концертните пиеси, музикални размисли, музикални игри за кавал, гайда и оркестър, суитата Парушопа, родопска импресия, игри в ритми, Мома Ангелинка за народен хор и оркестър, младежка суита за мъжки хор и оркестър, песен, импровизация за народен хор и много други, наброяващи над 1000 произведения. Между тях задължително трябва да бъдат споменати и музиката към спектаклите, предизвикали възторжени отзиви. Това е България. България през вековете, осмото чудо на ансамбъл Българе. Както и вълшебната вода, създадена за Пазарджишкия ансамбъл. От доста време са факт и 4 компакт диска, както и 3-те DVD-та с авторска музика. Още в първата дългосвиреща плоча на продукция Катедра музикален фолклор, дирижирана през далечната 1988 година, са включени 4 представителни интересни творби на композитора, а именно музикални диалози, музикална игра за кавал, гайда и оркестър, пиеса за кавал и оркестър, макамлийската за гайда и оркестър. Огромно количество качествено и високо оценена композиторска продукция говори за верния усет на Милчо Василев да улови духа на съвремието и да се умее да остане актуален, все още новаторски, съвременен и младежки. Голяма част от споменатите факти са останали познати. Какво обаче не знаем за един от най-известните музикални лица на Пловдив? Рядко споменавано е, че е роден в следвоенно време и получава първите уроци по кавал от баща си. По това време баща му Васил Милев вече е известен кавалджия и професионален музикант, ръководител и солист на оркестъра към ансамбъла на тогавашния Общински народен съвет с ръководител Асен Диамандиев, а по-късно е солист в оркестъра на Радио Пловдив. Колкото и да е странно обаче, към музиката го насочва не баща му, а майка му, защото момчето пее много хубаво. Така вниманието на младия Василев е привлечено към инструмента виолончело през 1964 година. Започва неговото професионално обучение в Пловдивското музикално училище в класа по виолончело на известния преподавател Милчо Петров. От времето в музикалното училище датират първите му композиционни опити. Още в трети курс се ориентира към народната музика. По препоръка на тогавашния директор на музикалното училище Анастас Маринкев започва да свири в Народния оркестър към окръжния съвет като кавалджия. Именно там прави първите си стъпки в аранжирането на народна музика. Следва Българската държавна консерватория София в специалност музикознание с профил народна музика. Там попада при един от най-големите имена в сферата на народната музика, а именно професор доктор Стоян Джуджев. Истинското творческо развитие на Милчо Василев започва в консерваторията. Започва серия от аранжименти за народен оркестър, първи записи в националните медии, националната телевизия и националното радио. Разпределен е да преподава в музикалното училище в Широка Лъка. Там амбициозно прави голям оркестър от около 50 инструменталисти, с които реализира едни от първите записи на възпитаниците на училището. По този повод създава първата родопска суита, в която намира място и за обикаляния до тогава, но изключително типичен за областта инструмент каба гайда. Като част от хармоничния поглед на комплектуването на Народния оркестър. Експериментът се състои в това да се съберат 10 кабагайди в рамките на един оркестър и на едно произведение, което предизвиква Коста Колев да му каже, че този фалшив инструмент няма място в Народния оркестър.
Василев доказва, че това е възможно. Бисове, аплаузи, възторг. Това си спомнят родопчани от премиерното изпълнение на суитата. И разбира се, концертната обиколка с оркестъра на това произведение и средица кътчета на Родопите. Още тогава остава пристрастието към инструменталните композиции за камерни и големи народни оркестри. Милчо Василев работи в широка лъка като щатен преподавател две учебни години 1972 до 1974 година, след което се явява на конкурс за асистент в тогавашното ВМПИ, днешната академия, и започва работа, опитвайки се в продължение на още 4 години да съвмести двете позиции. Тогавашният ректор и основател на ВМПИ, професор Асен Диамандиев, издирва талантливи млади специалисти в сферата на фолклора, за да подпомогнат комплектуването на новата специалност. Милчо Василев се оказва един от най-удачните му находки. Когато идва да работи в Пловдив, е един от тримата членове на катедра музикален фолклор, след Николай Стойков и Василка Йончева, и справо счита себе си за един от създателите на специалността. През 2020 година той публикува своя биографична книга «По стръмните пътеки на живота», където споделя своето верою и истинските стръмни мисли на израстването си, но всъщност как следва неговото академично израстване. Милчо Василев става асистент и един от първите преподаватели в катедра музикален фолклор през далечната 1974 година. Близо 20 години е секретар на катедрата, благодарение на което натрупва безценен административен опит. През 1996 година става доцент и логично поема ръководството на катедрата две години по-късно. В продължение на два мандата е неен ръководител. Професорската титла по дирижиране на народни състави защитава през 2004 година, а през 2008 година е избран заместник ректор по художествено-творческата дейност в ректорския мандат на доцент доктор Василка Йончева. Същата година поема и главното художествено ръководство на новосформирания академичен фолклорен ансамбъл. 2010 година ознаменува естествения възход на един милеещ за академията голям специалист. Избран е за ректор от два последователни мандата. Година по-късно Българската академия на науките и изкуствата го удостояват със званието академик. От 46 години е диригент и главен художествен ръководител на Академичен народен оркестър. За свой учител сферата на оркестровата музика и до ден днешен Василев счита големия Коста Колев. Затова и до края на живота си ще си спомня неговите думи по повод изключително успешното премиерно изпълнение на музикални размисли с Академичен народен оркестър в прегледа на нова българска музика в зала България през 1984 година. След 8-кратното бисиране, легендарният музикант поздравява топло Василев и на неговите благодарности за вниманието казва: «Няма какво да ми благодариш, вие сега правите нещо ново, нещо по-съвършено и за това аз трябва да ти благодаря». Между другото, по повод на този концерт, видната фолклористка и следователка професор Димитрина Кауфман пише във вестник «Народна култура». Със своите произведения Милчо Василев извърши революция в фолклорното инструментално изкуство. За първи път чухме невероятни ритми, теми, смесени размери и други, които автора умело използваше във всяка една от многобройните теми и импровизации. Така Милчо Василев показа едно блестящо познание и владеене на инструменталната оркестрова палитра на Народния оркестър.
Преди повече от 20 години видният изследовател на фолклора ни, старши научен сътрудник Михаил Букурушлиев, определи Милчо Василев като представител на новата творческа вълна след Филип Кутев, Христо Тодоров, Коста Колев, Анастас Наумов, Красимир Кюркчийски. Неговите инструментални пиеси носят нещо много специфично, характерно. Коленни преходи, по-свободно боравене с темите, взети от изворния ни фолклор, наличие на виртуозни пасажи, динамики и темпа, отговарящи на чувствителността на съвременния слушател. Така Академичният народен оркестър отдавна си е извоювал общопризнания авторитет със своя проблемен репертуар и с високите си художествени постижения. От тогава са минали повече от 20 години. Композиторът отдавна вече е професор, но оценката на Букурушлиев остава актуална и до днес. Действително, инструменталните пиеси на Милчо Василев носят специфичния аромат, харесвани са и от изпълнители и слушатели и са някак съвремени и актуални. Времето потвърждава и думите на майстро Иван Вълев за Василев. Той се превърна в ярко явление жанра, изграден върху фолклорна основа. Значителна част от произведенията му се превърнаха в шедьоври, добиха национална популярност, бяха пример за майсторство и композиционна техника, чувство за стилистика, усет за красиви и колоритни багри. Музиката му се отличава с задълбочено познание, стилистически особености на отделните фолклорни региони, с многопластовост, починена на един висок професионализъм. А през 2003-та, по повод музиката към спектакъла «Това е България» на ансамбъл Българе, големия Иван Вълев не успява да сдържи емоциите си и възклицава: «Скъпи Милчо, ти наясно ли си каква гениална музика си написал?» Подкрепена с хореографията на Христо Димитров, вие двамата сте направили гениален спектакъл, който съм убеден, че ще остави неизличими следи в съвременното музикално-танцово сценично изкуство. Днес вече убедено може да потвърдим, че именно на Милчо Василев последователно и неотклонно се е утвърдило като име на доаен на обработката на авторската музика на фолклорна основа за различните народни състави. Но ласкавите реакции към явлението Милчо Василев започват преди повече от 40 години, докато статиите на големите Николай Кауфман, Иван Вълев, Михаил Букурушлиев от 80-те години на 20 век, името на Милчо Василев се споменава като новатор в поколение на младите. Някак неусетно годините отминаха, постиженията се натрупаха, почеркът стана не просто разпознаваем, а еталон. Като личност, композитора, преподавател и общественик Милчо Василев получава през годините редица награди и отличия, между които Медения чан на Анти, Златно перо, Златна лира на Съюза на българските музикални и танцови дейци, Наградата Пловдив за музика, Почетна статуетка на Съюза на българските композитори, Златен плакет на Община Неделино за принос и заслуги за популяризирането и утвърждаването на неделенския двуглас, награди на Министерството на културата, Златен век и Златно огърлие, почетния знак на Пловдив, Добрич, Неделено и други. Той е член на Съюза на българските композитори, председател е на Дружеството на фолклорните диригенти към Съюза на българските музикални и танцови дейци, както и председател на различни комисии и журита в български и международни конкурси, между които Песни и танци без граници в Севлиево, Гайдарско насвирване в Гела, Фолклорното надпяване, Изворен глас в Смолен, Фестивала за народно творчество, Кит на Тракия пее и танцува в Хасково, Фестивал на дивите цветя в Смолен, Национален фолклорен конкурс за бляло мяганце, Националния фестивал, Фолклорен изгрев във Варна и други. Признанието идва от всички краища на родината. Това накратко е творческия, педагогически, академичен, диригентски,
композиторски път на академик професор Милчо Василев. Продължил вече над 5 десетилетия и превърнал го в една от най-известните личности на Пловдив. В съвремието името му се нарежда сред най-големите имена в сферата на професионалния фолклор. Не случайно големият диригент Емил Янев го включва в своята книга «От извора». Изповеди на 11 видни пловдивски музиканти. Оставил зад гърба си повече десетилетия непрекъсната връзка в изворния фолклор, професор академик Василев налага упорито своето светоусещане за обработване, аранжиране на автентични мелодии. Макар да навършва 75 години, той все още е пълен с енергия, идеи, планове. И все още е много с много неизписани ноти и ще завърша с думите, откраднати от биографичната му книга. Животът се измерва не с годините, а с дирята, оставена след нас. На много елета, професоре! Thank you.
Thank you.
камерна група, хроматика, така ли беше? Хроматика, камерна група, с ръководител, доцент доктор Васил Василев. Импровизации и предушка. Thank you.
Уважаема публика, сърдечно ви благодарим за това, че тази вечер сте тук с нас. Поздравителни адреси и кошници с цветя се получиха от ректора на Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство, професор Асен Диамандиев, доцент доктор Жан Пик Иванов. Професор доктор Тони Шикерджиева Нова. Цветя и поздравителен адрес от господин Христо Димитров, продуцент, хореограф и директор на Национален фолклорен ансамбъл Българе. За народна музика при Българското национално радио с диригент Димитър Христов. Кошница с цветя и поздравителен адрес от Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел, с директор Мария Градешлиева. Цветя поднесеха информация на здравица. Позволете ми да зачита следния поздравителен адрес, който пристигна при нас от ансамбъл Пазарджик. До професор Милчо Василев. Уважаеми професор академик Василев, от името на ръководството и целият колектив на ансамбъл Пазарджик ви поздравявам по повод вашата 75 годишнина. Творческата ви дейност е свързана с активната работа и възхода на Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство по всички направления и създаване на творци, които прославят българския фолклор в цял свят. Вашия творчески размах и съвместните ни контакти оставиха незабравими произведения в репертуара на ансамбъл Пазарджик. В този тържествен момент се присъединяваме към вашия празник и ви пожелаваме нови творчески успехи за радост на многобройните ви почитатели. С уважение, главен художествен ръководител на ансамбъл Пазарджик, Атанас Чолаков. За мен тези дена наистина бяха истински празник. Един би казал така, в тези кръгбилей, но пък за сметка толкова скъп, защото тук са най-истинските ми приятели. Приятелите, които остават за цял живот, които ще се помнят. И това, което показахме днес, е плод на нашия дългодишен труд, на възможността, че Академията ни даде тази прекрасна възможност да създадем този прекрасен ансамбъл, който има функцията не само за учебен, но той представя облика на нашата академия и в, не само в част от художествено творческата дейност, но той се занимава и с учебна дейност. Той подготвя кандидат студентите, той подготвя завършващите студенти. Това е танцовия състав, това е щатния народни хор, това е щатния оркестър. Благодаря ви, колеги, от сърце, благодаря на ръководство и нека да продължаваме в този труд, защото никъде, казвам ви, никъде в света, не само в България, няма щатни формации, които не само да изпълняват художествено творчество и да представят такава прекрасна програма, но и да се грижат за учебния процес, за да повишават нивото на учебния процес. Затова и тези специалности, ако без тях не могат да съществуват, това е дирижиране на народни състави, хореографска режисура, постановка на танци и така нататък и така нататък. Благодаря, господин ректор, и ви желая един успешен мандат в следващите трудни 4 години. А аз какво да кажа? Вчера го пожелаха това нещо,
Сега съм 85, т.е. 3/4 от, как да кажем, от века. Сега, ако кажем да си пожелаваме да стана 4/4, малко нескромно ще звучи, но даже и да е така, да не е така, с отгоре ще наблюдавам, а пък какво ли ще се случи, ако дойде на моите години, и аз да съм тук, какво по-хубаво от това. Слова са казващи, че за отбивката той може да. Нито съм си го измислил нищо, не просто наследил съм го моите, сигурно моите родители, от майка ми обещали, но наистина е Божи дар да се усмихва човек, да намира винаги сили в тези трудни моменти, винаги да се усмихва и да посреща позитивни. Вярвайте, да когато че един човек посреща в живота всичко позитивно с усмивка, той е Господ му помага. Много хора ми казват, какво става, ти не изглеждаш толкова добре. Аз не знам, нищо не правя особено. Ям, пия, хода нормално, живея. Нали, не се грижат тях толкова, но все пак нещо се случва. Здравей Боже, да гледа така. Слушам тук. Още веднъж много ви благодаря нас под благодаря от сърце, че ме уважи така да дойде, защото аз съм само от тази жития, дългогодишни творчески контакти. Много неща съм написал, не само вълшебната вода, която казах, но и съм сътрудничал, съм оказал методическа помощ. Надявам се, така ще бъде и за бъдеще и с други. А сега нека да благодарим и на нашия хореограф, доцент доктор Стефан Йодоров. Дайте Боже да стигнем, да дадете живи и здрави, да продължаваме нататък. Благодаря.